здравейте на всички, аз съм Лина, а това мини зло е Кари. И някой ден заради нея ще си счупя зъбите, защото е много, ама много сладка. Най-накрая ми се освободи малко време и мога да споделя с вас някои други книжни придобивки от пролетта на САЩ. Първата книга, с която успя да се здобия, е Илумине на Еми Кауфман и Джей Кристоф. Получи много положителни отзиви още миналата година и се канех от тогава да се здобия с нея. Издава за България издателска къща Егмонт. Честно, нямам търпение да почна да я чета, защото ми прилича не само на досие, защото всички казват, че основно прилича на някакво досие точно, а на моменти да ми прилича по-скоро на една голяма енциклопедия, дори понякога и на комикс, това човече тук. Доста нестандартна форма на писане ми се струва, така че нямам търпение да я прочита. След това се здобих най-накрая с третата част от поредицата за четирите цвята на магията на В.Е. Шлаб, заклинание за светлина. Нямам търпение да разбера какво се случва с Лайл и Кел. Ти да мълчиш! Няма на сладкото ми, искаш внимание, знам. И аз те обичам, забор. Да. Нямам търпение да продължа историята на Кел и Лайла. Дори се надявам да успея да я прочита още това лято. За България издават издателска къща Емас. От всичките три книги, не че да омалуважавам труда на Contour Creative, от всичките три книги най-много харесвам корицата на втората книга. И тази е красива, наистина, но на втората ми е любима безспорно. След това си купих една любовна история, Героите са моята слабост, на Сюзан Елизабет Филипс. Но, за съжаление, не мога да намеря къде съм я оставила. Знам, че е някъде тук, просто наистина не знам точно къде. Търсих, не успя да я намеря за този видеоклип. Ще оставя тук картинка, за да видите какво представлява корицата. От време на време обичам да чета такива истории, просто защото не са прекалено напрягащи, не ми утежняват живота, особено когато имам някакви проблеми или някакви житейски изпитания, с които трябва да се справя. Всички имаме такива. Предпочитам едни такива леки четива. Както казах, не са натоварващи. От промоцията на Сиела здобих се с Великият бог Пан на Артър Макън, издателство Дежабук. По принцип, от доста време се замислях дали да се здобия с тази книга. Решаващия фактор беше ревюто на Антон от книги под завивките. Ако не сте попадали на техния YouTube канал, ще оставя линк отдолу. Обикновено видеоклиповете им са от този вид. Антон прави ревю на книга, която той е прочел и харесал. Тенс прави ревю на книга, която тя е прочела и харесала. И понякога надделяват препоръките на Антон, друг път надделяват препоръките на Темс, но в този случай, не се сещам кое беше точно видеото, но в този случай определено надделя Великият бог Пан и аз прецених, добре, време да се здобия с тази книга. Това е толкова красиво, прекрасно е, мрачно, знам, но все пак е прекрасно нарисувано. После се здобих с Кралят в жълто на Робърт Уолчембърс. Пак на издателство Дежабук. Доколкото разбирам, това е сборник от мрачни разкази. Така. Да, сборникът Кралят в жълто излиза в същата година, в която Хърбърт Уелс публикува Машината на времето 1895 година и с него Робърт Чеймбърс спечели достойно място сред майсторите в ранната жанрова литература. И последната книга от тази промоция на Сиела беше Малкият антикварен магазин под Айфеловата кула на Ребека Рейзин. Прочетох малката книжарничка край села на Ребека Рейзин през зимата, по време на коледните празници. И беше толкова сладко четиво. И бях категоричен, че ще се здобия с тази книга. Сега излезе и третата книга за малкия парфюмериен магазин. И с нея смятам да се здобия, но искам първо да прочета тази. Мисля, че ще се окаже приятно четиво, нямам търпение. И нея трябва да я прочета до края на лятото. Направила съм си списък с книги, които трябва да прочета до края на лятото. Надявам се наистина да успея да го покрия. Ако сте забелязали, някои букстаграмери от време на време правят разпродажба на определени четива в Instagram историята си. Сещате се, винаги има тази книга, която смяташ, че няма да я прочетеш повече. Не си бил особено доволен. Не се е оказало твоето четиво. Нещо от този сорт. И аз попаднах на една много приятна млада дама. Казва се Стефи. И нейният инстаграм профил се казва The Reading Sunshine. Ще оставя линк отдолу, за да го намерите, защото наистина е много сладък профилът ти. От нейни разпродажби се здобих със следните две книги. Първата е Луди богаташи на Кевин Куан.
Наскоро излезе и филмът някъде в края на 2018-та. Само че искам първо да прочета книгата и после да гледам филма, макар че имаше доста положителни отзиви, имаше много номинации, включително и Златен глобус. Най-много искам да прочета тази история не заради друга, а защото ми е приятно да чета истории за представителите на други етнически групи. Да кажа само, за България издава Анишър. Книгата се издава под това лого запазена марка на Егмонт. Тоест също е на Егмонт. Всичко неочаквано на Морган Матсън от издателска къща. Orange Books, първо, нека да наблегнем на корицата. Ясно, кученца. Нямат йоркширски териер, но това не е проблем. Обаче вижте колко са сладки. Имаме помаран, имаме дакел. Ако не греша, това е френски булдог. Това може би най-вероятно е самоец с бялата опашка. Не съм на 100% сигурна. Нещо, което мога да кажа със сигурност за книгите, които Стефи ми изпрати, е, че са в отлично състояние. Успях да отида на пролетния панаир на книгата. Задължително знаех, че трябва да мина през щанда на Orange Books, за да се здобия с две определени книги. Всъщност мисля, че беше щандът на ICU. Бяха се май комбинирали с щанда на Orange Books. Не е направила беля. Съдя я. Защо задължително трябваше да мина през Orange Books? Ами за да се здобия с момичето в кулата и зимата на вещицата на Катрин Арден. Харесах страшно много мечокът и славият. Вреде, не чак страшно много, но наистина много я харесах. Обикновено американците имат навика да захаросват историите. Това нещо го няма в Катрин Арден. Райс направи ревю за първата и втората книга, ще оставя ревюта отдолу. Краси от Краси с Bookish World също направи ревю на първа и втора книга и тя ще ги остави отдолу, за да ги изгледате. Друго, на което да наблегна, само вижте колко са красиви кориците. Кориците просто са прелесни. О боже, тази ми е най-любимата. Направо съм. Колко ли да не искам да го казвам, кориците продават хора. Винаги е така. Искаме, не искаме. Деца вика, не съди книгата по корицата, обаче тя е привличащ фактор. Още една любовна история от щанда на издателство Ибис. Се здобих с Розата на любовта на Сара Маклейн. Имам първата книга и някъде попаднах на ревю, че няма абсолютно никакъв проблем, дори да не сте чели първата книга. Мисля, че беше на Амайро. Да, мисля, че беше на Кики от Амайро. И тя беше споменала точно, че дори да не сте чели първата книга, няма никакъв проблем, защото историята във втората, въпреки че проследява събитията от живота на другата, по-малката сестра, може съвсем спокойно да се чете отделно. И последната книга, с която се здобих, я купих по препоръка на канала с книга в полунощ. На този канал се спрях благодарение на препоръка на Краси. И отидох веднага, потърсих го. Хора, тази жена, Августина, просто толкова много интелект, толкова много култура, дикцията й, не съм чувала по-прекрасна дикция, по-правилна реч през живота си. Аз много държа на правилната реч. Дори понякога се смъмрям, когато използвам чуждици. Не мога да ги понасям. Не знаете колко си се карам след това, когато правя видеоредакциите. Не знаете колко неща режа. Нека все пак се върна на темата. Попаднах на този YouTube канал благодарение на Краси и изгледах ревюто на Августина за Баба Яга снесла яйце на Добравка Огрешич. Начинът, по който Августина представи тази книга, беше така хипнотизиращ, че просто аз нямаше как да подмина тази книга. И минах през щанда на Колибри и си я купих. Пропускам нещо, пропускам. Във втората половина на май аз и моите приятели отидохме на зумба събитие в Пловдив. Ако някой от вас се абонирани за другият ми канал, вече са го гледали и знаят за какво става дума. Отидохме в Пловдив и на следващия ден вече, след като се наспахме, отидохме и пинахме кафе, отидохме да се разходихме в един от моловете там, не знам кой точно. И минах през книжарница Orange Books и не знам, просто нещо ме потикна да си взема книжката, влиза един човек в книжарницата и всички истории след това. Хора, невероятни майтати. Не мога да повярвам, че има хора, които просто задават тези въпроси тук. Тази книга няма цена, значи е безплатна, нали? Една, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайсет, дванайсет. Някои хора купуват толкова книги за месец. Не знам дали трябва да включи Жестокия принц на Холи Блак, защото тя дойде с абонаментната кутия в ламбокс на четящото фламинго, но ще оставя тук снимка, за да видите, но да, като цяло това са книгите. Окей, добре. Добре. Фу! Това са новите книжни придобивки.
Не са планина от книги, но все пак мисля, че са предостатъчно. Точно сега, август месец, ще се проведе книжното събитие с книга на плажа, тук в Бургас, на Флората. Предишни години съм се опитвала да го посетя, но за съжаление все бях възпрепятствана с служебни задачи и ангажименти или графикът ми пречеше, но тази година определено с работното ми време ще имам възможност да го посетя и категорично смятам да се взема нещо от там. Все пак август е рожденият ми ден, смятам да се поглезя, заслужавам го. Но някога можеш да бъдеш много добра, но само понякога. Това беше целият видеоклип за днес. Кари и аз ви желам приятно четене и с вас ще се видим в следващия видеоклип. Чао!